Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как ще си приготвя една салата с спанак. Но първо ще ви кажа на здраве с тази хубава домашна ракийка и ще отпия за вдъхновение. Спанакът хубаво съм го измил и подцедил. Сега той е около 200 грама. Ще го накъсам. Ето така. С спанака сме готови. Сега тук имам една ябълка домашна, която сега ще нарежа. Но първо ще почисти от средата. Така. И ще я нарежа на тънки филийки. Тази година ябълките на село са по-дребнички, но това няма никакво значение. С ябълката сме готови. Сега тук имам една глава червен лук, но аз няма да слагам цялата, а половината. Ето така. Готови сме и с лукчето. Сега към салатката
ще сложа и орехи. Ето така, готови сме и с орехите. Сега сирене. Което го натрошавам. Така. Страхотно. Време е да приготвя и дресинга за моята салата с спанак. Оцет. Зехтин. Мед. И горчица. И разбърквам добре, за да се овкуси. Така, след малко ще съм готов за сервиране. Скъпи приятели, моята салата с спанак вече е готова.
На здраве и благодаря за вашето внимание!